отваряме клуб в България. Кой? Аз. Чакай малко, така ще се разрева. И в София. В София, да, най-вероятно в Младост ще бъде някъде. София? Къде? Прибирам се и отварям клуб в Младост. Аз го отварям. Сериозно? Честител, много яко. Тебе ли ще обучаваме? Мене ще обучавате, да. Много яко. В София. И аз го отварям. Ти? Да. И аз се прибирам с еднопосочен билет към България. Това е велико. И аз се прибирам с еднопосочен билет към България. Еднопосочен? И затова аз се прибирам още началото на март с еднопосочен билет към България. Бях сигурна, разбира се, бях сигурна, усещал го. И се прибирам с еднопосочен билет за сега. Да. Да. Наистина ли бе? Да. Да вземем да запишем най-после срещите ни. Викаме, страме, винаги забравяме и накрая за влога, в който ще разкажем как сме стигнали до отварянето на клуба, няма да имаме никакви кадри. Между другото, видяхте ли, че и на адвокатската кантора им направи впечатление колко сме организирани? Айде за мястото. Добре, тук газария. Значи, аз се обяснявам на Даниил. Така. Първо да кажа, че аз съм много впечатлена и на обед казах за таваните, човек. В смисъл на видеото не може да се види, но са високи тавани. Тоест, като влезеш, имаш усещане за простор. Не е баш на... Не е на първа линия, както ти, нали? Не. Да, това е след другото. Обаче, слушай. То е точно така в уличката, но всичките фирми, значи има Телерик, има още 65 000 фирми. Които са залепени до нас, нали? И абсолютно има едно отворено пространство, като в Ринг мола се едно. Може ли да ти направо адрес да го отворя на картата? Кампус Хикс. Аз съм супер болна вече трети ден, но Мони и Албенка намериха място за нутришън клуба. Подписахме договор и аз днес съм се захванала да направя мудборда за интериорния дизайн, тъй като ние от няколко месеца вече, откакто се роди идеята за нутришън клуба, събираме в Pinterest идеи за интериор, за всичко. И сега вече е времето да направим финална версия на нещата според помещението, което имаме. Ето за мудборда започнах, като нахвърлях основните елементи. Байната сме финализирали абсолютно как ще бъде, като тук ще има един допълнителен надпис, който ще... И ето ги за отделните кътове, инспирейшъна и идеите. Тук съм направила неща, които мама и тате ще правят ръчно. Ще изработват и реших да направя слайдове вече с всяко едно от помещенията или кътовете. И да може като финализираме, примерно коя ще е мивката с шкафа към, нали, огледалото, което се поръча, да ги сложим като линкове. И да може всичко да ни е на едно място. Мони, ти вече си опитна... Аз съм ледарката. Да. Работеща майка на близнаци.
Подпира едното да не падне, докато праща съобщения, имейли. Докато все още си боледувам, е време да разпиша всички мои идеи, свързани с маркетинг плана и стратегията. Мони и Албенка същото ще направят и утре имаме среща, за да уточним в действителност как действаме. Тук са всякакви идеи преди, по време, след отварянето, за самото отваряне и така нататък, които съм разписвала във времето и сега тези и още някои неща, които са ми хрумнали, ще ги подредя ето тук. На фона на противопожарната. Аз даже не знам дали е истинска, то никой се включва да ми каже дали е истинска, но ние правим маркетинг стратегия. Преди видеото, преди да е станало нещо. И гледаш след малко как ти трябва да скача през прозореца, защото... Добре, хора, сега сме в среща с Пламен и си говорим за стъклените чаши, който ще дойде в клуба, ще ги види. Пламен стои зад страничката на Famous Cups BG. Може ли да те питам един въпрос? Как въобще ти се появи идеята да го направиш този бизнес и то в България да го развиваш, въобще да ни кажеш малко повече за тебе? Ами, здравейте, много ми е приятно. Аз съм Пламен, на 19 години. Като цяло, идеята ми хрумна от клиповете на Йоана Йог, между другото. Верно ли? Да. Защото видях, че по доста коментари имаше запитвания за чашата. Почнах да ресърчвам, да търся в България дали я предлагат и викам. Аз като цяло винаги съм искал да имам някакъв бизнес, бранд. С такъв тип и като завърших в момента, понеже тази година завърших, реших да се занимавам цяло с бизнес, насочен към момента само с чаши. Вау! Това е много... Ама ето това, между другото, е предприемчивост. Да видиш дупка някъде на пазара и да се хвалиш да я запълниш на тази дупка, защото гледай колко е... В смисъл, колко хора са ги видели тези коментари под видеята на Йо, ама никой не се е сетил да проучи. Това има ли го в България, защото тя го поръчва, примерно, от някъде от Амазон, от AliExpress или от някакви такива неща. Евала, много яко. Добре, оставам ви хора, че ние все пак бизнес трябва да говорим тук с Пламен. Чакайте, че аз документирам прогреса на нашия клуб. Сега имаме среща с архитект и интериорен дизайнер, нашия специалист по всичко, който ще ни даде идея. Нашите идеи как да ги подредим от целия хаос в нещо, което да е по... Нещо, ако не ви харесва, Валина ще е виновна. Аз съм браво! Аз разчертах според видеото, спирах на фреймс да ви се ориентирам. На къде е себе? Това е едно от най-важните неща, защото там ще е най-тъмно. Само гледай физиономията на сестра ми и аз не знам ли на къде е себе. Първо да ви представя, Мели стои зад страничката, от която сме поръчали керамичните чаши, така че всеки един от вас, който дойде в клуба и пие топла напитка, да знаете, това момиче с двете си ръце го е направило. За тя започнахме да си говорим за процеса на създаване и ще ми е готино да го запиша, да ни разкажеш през какво минава създаването на един твой продукт. Да. Значи процесът е много дълъг. Първо, чашата трябва да се, естествено, не броя снабдяването на материали, съхранение и така нататък. След това идва оформянето. Правилно оформяне. След това идва правилно завиване, сушение поне една седмица. Като в зависимост колко време имам, тъй като ходя на работа в момента, тъй като те остават понякога прекалено влажни, т.е. ти трябва да ги отвиеш допълнително още да съхнат. След това минават през полиране, след това ако има рисуване, през рисуване, отново трябва да изсъхнат малко време. Минава първо изпичане на високи градуси на към 900 и нещо. След това тази пеш, тъй като е много нагорещена, тя е направена от специални материали, които задържат топлината, за да не стане чупене при рязката разлика между температурата извън средата и вътре, трябва да изтива поне 2 дни. Вау! Това ти като отвориш, всичко може да е станало. Ти уж имаш процес, ти може да си добър, но понякога материалите се казват своето, понякога има загуби. Това също трябва да го
предвидиш брак на пукано, спукано и така нататък. След това ти трябва да ги обезпрашиш, след това трябва да ги глазираш, трябва да ги изчистиш и да ги наредиш отново за второ печене, което вече се случва над 1000, понякога до 1170-80 зависи градуса. Изциват още 2 дни и чак тогава чашите са готови. Като се има предвид, че ако чашите са по-голям брой, а обемът ти на пеща е по-малък, ти този процес трябва да направиш няколко пъти. И така трябва да се предвижиш времето, че затова процесът е толкова дълъг. Защото просто, за жалост, керамиката за мен това ме научи на търпение. Защото има процеси, които ти не може да изпревариш природата и да стане по-бързо, отколкото на дете се иска. И затова много хора, които ми пишат за, примерно, чаша по поръчка, отнема толкова много време, защото аз в момента, в който я произведа, тя вече тик-така поне една седмица да изсъхне. И аз ако ходя 2 последователни съботи да работя недели, едната партида е една седмица по-изсъхнала от другата. Тоест аз за да ги изпека, другата трябва да изсъхне още поне една седмица, за да я настигне. Така заедно и то просто става бавно. Естествено, с времето, ако напусна работа, живот здраве, ще стане по-бързо. Пожелавам ти го, защото нещата, които правиш, наистина са много красиви. Аз ти казах, понеже как се запознаваме с Мели. Мели събира коража, за да развие бизнеса си, да пусне страничката си на различни профили в Инстаграм. И така ми изпрати на моя профил лично съобщение, нали, здравей, развивам бизнеса си, така и така. Това ми е страничката. И сега, нали, много хора като чуят за такива съобщения, ама това е спам, нали, аз тук няма да гледам. Тя не ми продаваше продукт. Тя просто ми предложи да я последвам страницата, ако се интересувам от това нещо. Аз като човек, който винаги гледа да търси български производители или какво или не, нищо не ми костваше да натисна последвай и ми стана любопитно. И реално започнах да гледам какво ти пускаш, а дизайните, които правиш, наистина са впечатляващи, смисъл, страшно са, предизвикват емоция. Аз не знам как да го обясня. И още тогава, нали, като го видях и като заговорихме с сестра ми, нали, за клуба и с Албенка, и аз им казах, не знам какво ще правим, какво ще строим, обаче на това място трябва да ги имаме тези чаши, защото според мен просто ще бъде уникално. В смисъл, хората наистина ще се впечатлят от това нещо и много се радвам, че се съгласи, защото аз не бях и сигурна, нали, виждайки се пак малък профил, нали, за наячия, който, както ти казваш, ти си работиш, нали, и други неща. Не знаех дали имаш възможност да поемеш такава поръчка, но стисках палци да е възможно. Наистина, според мен, аз ако отида в такова, винаги гледам от моя гледна точка. Значи аз интересно, че във всяко заведение, сладкарница, няма ресторант, хотел, няма значение където съм. Не гледам с лошо, какво не ми харесва, а какво, ако беше направено, ще да бъда още по-впечатлена. Да. Аз не къде в заведение пил такава чаша, аз съм в шок. Да. Аз просто толкова на един същ консуматорски стил, както ти казва, че пикея. Изчистени бели, или зелени, или жълти, или шарени, порцелан, който е очевидно купен просто от Китай, нали? То не е нещо ръчно направено. Да. Бъда в шок, наистина. И дори направено, в повечето случаи е направено, което няма лошо, на колело, но пак става перфект. Пак се търси перфекционизъм. Да. Аз това, което съм забелязала, че искам да наложа малко да причупим този перфекционизъм, да е нещо по-уникално. Една с една малко да ни се приличат. Да. И никога да не знаеш, мен това ми хареса и където, нали, ти правиш и тези надписите отдолу, аз искам никой никога да не знае какво му се пада. Сещаш се, смисъл да е някакво, все едно те е намерил правилното послание в правилния ден и си го видял точно когато е трябвало да го видиш. Това ще му е. Говорим, дойдем друга идея. Чакай, между другото, става да кажа. Аз спирам тук ние да продължим да си говорим за бизнес, но долу в описанието на видеото ще имате цялата информация на Мели и най-малко където отидете да я последвате. Така, днеска работих върху разчертаването на бара, общо как ще изглежда, след това по-детално, заден, страничен, преден бар и така нататък. Като имате в предвид, че в нашото семейство и аз и Мони сме много зле с ориентацията, размери, всякакви такива неща. Имам чувството, че
ще трябва да натъменяваме някакви работи, но поне имаме някаква груба идея къде какво ще бъде и сега ще се надяваме майсторите да си измерят наново и да потвърдят нашите чертежи. Докъде ще дойде? Тук? Да, то няма. То става супер тясно за влизане. Пробвахме да заложим размерите реално, за които ние си говориме, на плота, отзад, който е към стената, този в средата и отпред. И като сложиме мивка тук, като сложиме и всички тези уреди, от тази страна, когато дойдат витрините двете, ето тук, това малко пространство ще ни бъде всъщност мястото, на което ние ще можем да работим. Ето там, ако до там стига бара, това ще е с удължението на бара. Което се казва. Искам само да види, трябва да прикрием това. Това е рак, тук да се изгодил. Чакай. Дай черното. И гърнете. Ама и той е черно-бял, може да не се обръщам. Чакай, побери се. Здравейте вече официално И трите. на българска земя, и трите. И сега ще снимаме реакцията на Кака, защото тя за първи път ще види помещението. Малкото ориентация. Да, защото едно е на снимка, а пък сега определено ще го види на живо. Чакай. То трябва да отключиш. Включването, нали знаете, че ще трябва доста дълго време. Ако искате, може да... Ето видя ли, тук е така малко, а натам, между другото, е много яко. Тук са само офиси. Това е заведението Хуно. И там има една ария, където си излизат фирмите за пикник. Това е една красота. Чакай. Айде, давай, влизай! Ма то е голямо, бе! Наистина ли? Да. Добре. Голямо е. Супер е даже. Ето, той е прекрасен диван. Супер, много яко. Ама да, определено, тук ще се пасне това да сложим, нали? Разделителя само тип секция. Да. Точно тук. Срещу тази. Масички, бармане, поричай. Сипи. Там е туалетната. Значи аз съм единствено сега 8, Това е туалетната. някакви 2 метра. Висок, да. Така трябва да е поне тук някъде, да я знам. Какви картони. Вижте какво се случва. Вестници, тук оформяме грида, как да стане. Иначе и кафенци имаме помежду другото. Имаш. И дъжд от макарони. Там щендера готов, пак снимки и гарнито пак е в центъра на вниманието също. На мен ми плаща да стоя на студа. Имаме го! Камера, екшен. Много ми е дълго да се крепле. А само... на български може да е. Тайна. Много е грозно. Ето е нашата бетон група ОД. Завършила художествената гимназия. Това за Борето ли? Как бъх? Английски не знам. Любов! Аз тук го гледам. Шегува се. Малък апдейт на мястото. Сега ще правим тук фотосесия. На този фон сме решили. Може би сме чисто луди, но така ни се казва и фирмата,
Matte 24. Да. Ей, трябва да махнем тая. А тук и вратата ще я пребоядисат, нали? Да. Добре. Ето тук тоалетната вече. Тавана е боядисан в черно. Тук тази стена ще бъде в черно. Това огледало няма да е това огледало. Взели сме друго. Да. Вкусната храна, тайната е каква е? Готвиш с любов или да ти я сготвят, или да си поръчаш. Да си поръчаш в заведението, да те заведат и друг да ти плати сметката и да вземеш и за вкъщи, и за бабата, и за дядо. Тайната на вкусната храна е първо да си бил гладен. Защото като съм бил гладен, ако ви кажа един кремвирш леки колко ми е бил вкусен, никога няма да забравя този кремвирш, аз ми бил цел ден. Пантелек пътника съм ходил нагоре, надолу, накриво и умираш от глад. На едно магазинче слизам от планинали, от какво сме ходили и първото нещо, което виждам е един кремвирш. Хората на най-вкусно нещо, което съм ял до ден днешен в живота ми. Ако сега ми кажеш, дали си кремвирш, какво? Защото съм се нанял на прасе. Трябва да си бил първо гладен, за да ти я пусна. Отзад е много важен, обаче исках да снимам. Това е овчага или мога. Това е нашата черна лимонада. Да видим сега дали ще ми хареса. Добре дошли на мястото, 9 дни преди официалното отваряне и само 3 дни преди първото събитие. Какво ще кажете, дами? Много сме спокойни, уравновесени, но мисля, че на всеки, който се занимава с бизнес, да, мама, това е мръсно, това са балоните, самоясни такива тънкости. И тук умуваме сега за събитието, че ще слагаме някакви найлони, ще разпечатваме различни такива дизайни. На бели листи тук ще има готин бар, очаквайте скоро и някакви такива неща. И да, иначе ето вече там са сложени лампите, тук са боядисани черните ниши. Ще се получат нещата много готини. Това трябва да се изфишка, това трябва да се изфишка. Да. Доволна ли си? Да. Ще стане много яко. Представете си тук всичко. И сега правя така. Штрак и виждате бара. Штрак! Утро в събота, часът е 6 и малко. Ние сме станали от 5, за да дойдем да чистим на мястото. Сутрешна рутина, да. Защото ние в 11 имаме събития, но на нас нещо ни слагаха по-добрата настилка. Няма да видим докъде сме я докарали. Има пот, добре. И това място трябва да го пригодим за събитие за след 4 часа и малко. Ма поне яко става! Малеката е боядисана, наистина е съвсем различно. Невидимия бар. Ето тук трябва да е. След около 1 час банята ни е в някакво прилично състояние. Тук сме събрали тези неща, да може, сега ще го облепим тук с някакви найлони и там арт инсталациите на сестра ми. Сега чистиме тук основното помещение, стълбата ще я използваме за декорация. Тук ще ги посрещнем с опакования ни хладилник, защото не знам защо за интернета са ни го прокарали ето тук и тук са ни сложили модема. И кажете ми, после във въздуха ли ще стои това нещо, не знам. Туалетната хартия тук е много важна. Това естествено няма да ни е крайния вариант и в момента там, където слагаме изкуството, няма да е така на истинско, обаче я обърни малко, ще да покажа. Ето тази картина по принцип няма да стои там, но сега ще я сложим ето тук, защото се връзва надписа.
Абе, господин Георги не ме даде молите за сада. Ами ако е тръгнал преди, иначе... Вертикален, нали? Здравейте, вие вече сте видели кадри, но какво се случи днес? Имахме малко препятствия с това, че ремонтът не е напълно готов. Затова решихме, че ще правим някакви арт инсталации и няма да си отменяме събитията, защото за нас е важно да покажем на всички хора, които тръгват да се занимават с собствен бизнес, хора, които преследват мечтите си, да се адаптират. Най-важното е да се адаптират и да вярват в себе си, в своя успех. Да, ние можеше да отменим събитията, но нищо нямаше да спечелим. За сметка на това взехме препятствията и ги превърнахме в нещо артистично, креативно и ще си организираме събитията. Ще си ги направим вълнуващи и запомнящи се. Welcome drink сме го сервирали върху бояджийската стълба. Бени трябваше да прави розонади на един стол. Общо взето те са станали от 5 часа с сестра ми, защото трябваше да чистят с препарати, всичко прах, мрак да се направи. Мъжа краси, мъжа на Албенка тичаше, баща и Даниел също, той носи мамач, помежду другото ходеше да премества някакви неща, да носи продукти. Аз през това време с децата сутринта направих солените хапки за събитието, носих ги, тичах с автобуса и с децата. Сега ги приспивам, докато те са на първото събитие и рисуват с керамика, върху керамика. Страхотна е Мелиса. Просто радваме се, че работим с толкова прекрасни хора, креативни, творчески, които ще допринесат нашия бизнес да е това, в което вярваме и искаме да бъде. Бизнес, бяда ги снимаш. Да. Виждате ли? Подарете ни цветя. Моля, подарете ни цветя. Шефката тук много ларш, така разбирате. Много са скъпите изкуствени цветя, какво да направя? Верно ли ще има табелка, моля, подарете ни? Що пък не? Тут даже ще ми е малък. Така ли? С някакви слаби малки. Нали не съм хванала XXL, защото тогава ще е притисна. Чакай, той има копчета. Ох, Боже Господи! Приготвяме се за гала вечер с работно облекло. Идеална си. Много ти отива. Да. Мили инфлуенсъри специално за вас го правя. Да. Няма само мен да снимате. Тук насред Носибир и Голаш хората си насъчват какво се случва.
След събитието да се види как изглежда всичко опаковано. Арт инсталацията ни. Да, ма, изрязала си едно фаворит. Майка да казваш, давай, айде, айде. Нали не снимаш прането на Моника? Малко. И кръцета, очи. Трябва да оставя озвучаването на това видео. Слушай тук тази китка. 2,50 от цветарския магазин, ако желаете и вие да използвате Абе, аз вашата стотинки фотосесия. платих за това, бе, не лъжи на хората, да. На близка са ме излагали. Така, на бял фон трябваше да снимам и на черен ще снимам. И къде си изпех моя телефон? Ще ги редуваме нещата. Къде изпех моя? Там, дето е матката на леглото, примерно ще бъде бяло, сега черно. Найс. Значи студио. Не, дай малко насам. О, брутално яко става. Двете кокони тук. Не, да, грозната ръка. Добре, ти го служи. Не. Давай. Здравейте, дами и господа! Знаете ли какво правихме до сега? Снимахме. И какво има тук в тази чанта? Бананов хляб! Значи трябва задължително да последвате страничката, защото просто ви е бедна фантазията какви работи ще се снимат. Сега и тук в този прекрасен вход също ще снимаме. Това е документалният филм за клуба. Да. Да видите, че дори в чакай, че аз през цял време може да си правите професионални снимки. Трябва ви телефон, желание и Пинтерест. И някой чаршав. Някой друг чаршав. Ай сте си приказвала да взема и Кое по-първо. да взема снимаш? Няма значение, давай. Ето кебабчета пръсти. Ма нищо не видях така. Чакай малко, чакай. Дай си кръка, дай си ръката тук. Ако не снимаш главата, така леко да се вижда или... Глава ли? Не. Главата ми не. Аз те големия нос. Абе, не ти хващам нищо от главата. Я дай тези цветчета. За снимка ли стоиш в момента? Да. А ти Рио ли снимаш? Да. Браво. Да. Ти са хубави. Грозния профил. Хареса си грозния профил вече. 2, 3, 2, 1, давай. Ето, дами и господа, как изглежда място 2 дни преди откриването. Полюлея свети, това е добро начало. Тук би трябвало да има бар, който все още нямаме. Надяваме се утре да го има, защото вече... Ама щом са монтирали тези неща, супер. Надявам се, че... Ето 2 момиченца. Те са част от интериора. Леле! Леличка, какво е поръчала? Я гледайте, кои ще са най-готините малки работливи пчелички. Струва 000 да бъдеш човек. И за борето има. И той ще е много специален. Не мога да си опъдам коляна. Ами аз това не мога да скъсна. Чакай. Да не мога боцкаш. Ами ще то боцкам, да направя. Аз пак YouTube канала. Да. Ау, боцкаш ми. Ами, какво да направя? По-внимателно. Я виж. Ами, хареса ми, бе, няма да видиш. Дай тези стики ще дам. Мечтаеш много силно и за да има накрая резултат, трябва да броиш жълтите. Така че... Здравейте, часът е 10:30. Ние те първо отиваме в метро да пазаруваме. Пробвахме протеинов хляб, въобще само готвим. Ето тук е как ти даянка. Още нямаме бар.
Така че след един ден е откриването, обществото, ние нямаме къде да готвим. Тук сме се разпоставили и всичките къщи, хладилници. Утре сигурно ще видя и у съседите дали има място. Ако може да сърдим и вашия фризер, и хладилник. И така, мамо в момента лепи стикери на нещата ни. Друго, какво се случва? Ето ни, готови сме, Митро ни зове да пазаруваме. Изгасихте ми, извинявайте, снимам. Снимай. Добре, че и наш приятел тук да ни остави колата. Те са на почивка в Испания, хората живот си живеят, а пък ние душа верим. Стискайте ни палци, като гледате този влог. Дано да не сме фалирали също. Представете си, качваме първия влог в YouTube. И той е последен. Който да е последен, да. Отворихме и затворихме. Secret place. Дебюти бенефис, така ли? Ще е страхотно. Те даже не знаят къде е входа. Тук сме. Те за почистване. Гъбки. Аз викам вафли, фокус и страви. Орео. За нашия Орео шейк. Трябва да го изпробвате. Много е хубав. Сега тук си купуваме някакви разни неща, да освежим банята. И нещо, което ще има също при нас е... В банята ще има такива принадлежности. За да може някой, ако има нужда, да се чувства спокойно и удобно, нашето местенце да се превърне в наистина един дом за всички. Гледайте какви красиви салфетки сме си взели. Черни, разбира се. Купички. Миксер. С това ще пробваме да си направим хубави надписи за бенто тортички. Правим много готини надписи, даже включително може да давате и вие предложения с какво ви се иска да видите така една тортичка. И обещавам, че вкуса е страхотен. Ще има различни цветове, различни надписи, да се радвате някой рожденик или пък на път за офиса. Всичко, каквото си поискате. Часът 12 без 15. Ето го тук екипа. Едни разтоварват, други ядат, а други разтоварват и ядат едновременно. Но на мен се пада тежката задача да снимам влог все пак. Шефски обяд. Ние сме тук. Се извършват, значи и софтуери се инсталират в момента. Една секунда. Часът е. Покажи на камерата. 4:38. 17 часа покривам. Да. Но хора, Бени има маникюр. Дай да видим маникюра. Матиране. Така. Да, много яко. Това е важно. Малко от мястото. 10 часа, 15 няма преди откриването. Изглежда по този начин. Так също. They say I wouldn't do it like I won't. They say I couldn't do it and they feel. They say I wouldn't do it and I fall. They say I couldn't do it and I did. I'm a champion. I'm a champion. They say I wouldn't do it like I won't. They say I couldn't do it and they feel. They say I wouldn't do it and I fall. They say I couldn't do it and I did. I'm a champion. Pull up in the Cybertruck. See you got minor bugs. See me, I got paper up. Watch me how I line it up. You know I've been nice on. New boots on, ain't trying on. I've been me, ain't trying on. Sipping on some Folger song. I've been feeling like a champion. Gold medal on me like Olympians. I just made me giggle cause look what we did. Didn't step in Paris but we soundtracked it. And now I feel at home. I've been in my zone. I can't do no wrong. Здрасти,
Верче, или по-скоро да кажа кралицата на бомбоните, или въобще на всичко, което вземеш да правиш, ти просто го правиш по най-прекрасния начин. Аз не виждам как този клуб щеше да има същата енергия и хората всяка да се връщат, ако не беше и ти. Смятам, че даваш толкова много позитивизъм само с присъствието си, оттам нататък с професионализма, който вършиш абсолютно всяко едно нещо и никога не съм се притеснява. Знам, че като съм на работа с теб, няма какво се обърка. Въобще няма какво се обърка. Плюс, да не забравям и смеха винаги. Ти си нашия ниагарски водопад. Винаги като тръгнем да снимам нещо за социалните мрежи и само се чуваш Верчето там мични. Също така, колко сме се забавлявали, когато те помолих да снимаш видео и да се правиш на умряла. Викаш, да, и сега ще се правя на умряла, само тук да си завърша лолипопите, няма проблем. Историята и с клиента, на който му каза, хареса ли ти мачета? И клиента казва, не, нещо не е моето. И Верчето отвръща, ще свикнеш. Това е търговски нюх, дами и господа. Нямаше да се вършат хората, ако не беше Верчето. Така че, ако докато гледате това, пивате нещо, наздрави се Верчето. Обичаме те. Здравей, Верче! Изпращам ти много целувки и прегръдки. Исках да ти кажа едно огромно благодаря, защото The Secret Place нямаше да е това, което е без теб. Благодаря ти, че вложи цялото си сърце и душа. Винаги гледаш за това как можеш да ни помогнеш, да оптимизираме процесите, какво липсва, какво трябва да се създаде. И общо дето ние, мисля, че и трите сме съгласни, че в нито един момент не сте те усещали като просто наш служител, а като приятел и част от екипа, човек, който мечтае заедно с нас и изживява всичките ни емоции. Искрено вярвам, че на нас пътищата ни не приключват да се пресичат тук. Винаги оставаш част от нас. Благодаря ти за всичкия смях, за всички забавни истории, които имаме. Просто наистина без теб едва ли щяхме да имаме това, което сме постигнали за тази една година. Така, искам и аз да кажа за Верчето нещо. Познаваме се с нея, вече сме приятелки повече от над 10 години със сигурност, от 2011. И има нещо в нея, което тя с годините не го изгубила като качество. Той е позитивизъм, умението и в някакви трудни моменти и ситуации да запази усмивката, да запази настроението. Даже имам някои ситуации, в които сме по-напрегнати, нещо се случва, което не е чак толкова приятно и тя казва, някой умрял ли е? Защото ако не е умрял, всичко е поправимо. И наистина е така. Много и се възхищавам за този позитивизъм. И да, мога да кажа, че хората го усещат, когато са около нея, че не се вглъбява в някакви малки неща. Винаги казва точно това, което мисли, което е на устата буквално. И това я прави много автентична, много искрена, много позитивна. Много те обичам, Верче, и се радвам, че живота пак ни събра.